Добър вечер, уважаеми зрители! Тази вечер ви представяме първия филм от нашия проект за Ванга. За мен лично и за хората от нашия екип това е един много специален проект, по причини, които са твърде лични, за да ги разказваме. Първият от двата епизода сме нарекли Ванга – прорицателката. И в него се опитваме да отговорим на най-често задавания въпрос. Познавала ли е Ванга? Във филма няма да видите нечии разсъждения, а само разкази на очевидци. Няма да чуете и дикторски глас, защото той би натрапил нашето мнение. А ние искаме всеки да си състави свое. За може би най-големия феномен, с който мнозина от нас сме имали шанса да бъдем съвременници. Приятно гледане! Гюров, Христина Николова коя е? Елена Велева коя е? Елена Велева. Димитър Райчев. Мария Христова коя е? Симеонова. Симеонова, да. Мария Христова Симеонова. Мария Христова Симеонова, ето е. Генчо Димитров. Анка Ходчева. Всички книги, които са писани, са абстракция. Един не е дошъл да пита комшиите това, което го е писал. Сега за първи път ли ви питат? За първи път, разбира се. Всичко е лъжа за пари. За пари, момиче. Ги да продаде се за пари, бре, знатен човек ти, бре. За пари се продадехте, бре, за работа се продадехте, за тия пусти мебели, за тия пусти апартаменти, за тия пусти лечи коли, пусти да са. Лелю Витке, много ти благодаря, че реши пред камерата на Горешо да разкажеш за Ванга неща, които само ти можеш да разкажеш. Вие сте били двете заедно непрекъснато през последните години от нейния живот. Ти си била човека, който е бил с нея, когато я карат в правителствена болница. И се казваше така. Ич не ми говорете за Витка. Ние сме с Витка цивилни монахини. Понеже и тя добица, и аз добица. Ние сме с Витка цивилни монахини. До смъртта че не раздели. И действително смъртта не раздели. 62 години, значи и трета, 66 години, както се знаем с Ванга. Там нашата беше стара къщичка. Тя и се ожени 43-та година, до сега 66, нали? Изкарахме един полуживот там. Това са години наред. И особено 2 години последните, за да не мога ни тук да си дойда, ни в Петрич да идеме. Абе, аз съм била... Как да ви кажа, бе? Семейен човек съм била, бе, там. Тя нищо от мен не криеше, тя всичко ми казваше. Хората като излегат, какво лошо е, Арно, и само ти кажа, ви, тя всичко ти казвам, ти само го настъпи. Не го разправя на тук, там само. И сега да видя ред 13 години как почина, тогава и да правят и филм, тогава и да пишат и книги и всичко. Сега вижте какво. Аз съм вече много възраст. Много болести върху мен е 99. Но това, което пред мен е станало, за да се каже, ще си го кажа. Което сме си говорили нещо между нас, това няма да го кажа. Не е красиво. Нейните не се разнасят навън. Сега да говорим често. Когато остава тайна, си остава тайна. Между няколко жени. През тия години, откак почина тя, това са 13 години.
Аз съм могла да диктувам на моите дъщери и да пишат и книги и всичко. Обаче тя, като ми казваше, видите, ще ти казвам, настъпи го. Да не се разпространява на тук натам. Сега дойде ред да го кажа на вас. Толкова време. Ето 13 години. За първи път проговаряш сега пред нашата камера. Пред вашата камера за първи път проговарям и ви казвам всичко, как съм изпитала и как е било човек. Истината за Ванга. Истината. Че много се говори, жълти преси и радио и телевизора измишлотини. Един комшия до сега не е питан. Като как вие направихте уважението и ние към вас. В момента е между нас. Духът е между нас. Тя сега всичко знае, всичко. Духът е между нас.